това се иска, бе. Добре, как се очаква да се стигна до колата? Здравейте нещички и добре дошли отново в моя канал Над лимита. В днешното видео, както вие сте видели от заглавието, ще се уча да правя задно салто. До сега никога не съм пробвал да правя задно салто, само няколко пъти във вода, на суша до сега никога не съм скачал. Ще бъде интересен ден. Да видим колко време ще ми отнеме да се науча. Ей, тук ще се случва магията. Чувствам се едновременно и притеснен и, честно казано, уверен, че ще успея да го направя сравнително бързо. И пък да видим колко време ще ми отнеме. Мисията е да успея да го стъпя без да се подпра на ръце на трева. Като първо ще пробвам няколко пъти да го стъпя на пясъка и след това ще се преместя в морската градина някъде на някоя полянка и ще пробвам да го стъпя и там. Но първа стъпка да го стъпя на пясък. Дано мине безпроблемно. Първата ми задача е да разтърся пясъка, да видя дали няма камъни, защото последното нещо, което искаме е да си ударя коляното или главата в някой камък в пясъка. Така че едно хубаво претърсване навсякъде. Добре, камерата нагласена. Сега вече започва истинското туткане. Да видим реално колко точно ме е страх. Всъщност забравих първо да позагрея малко, защото все пак ако си падна на врата, нека поне да е загрял. Честно казвам, мисля си, че най-вероятно първото е най-страшното и след като направя едно, предполагам, че после ще е доста по-лесно. Само първото. Номер едно не е много успешен. Леко изпукване някъде в гърба. Добре. Сега като видях клипа, като видях какво съм направил, аз въобще не съм отскочил. Мале, затова реших да го правя където няма хора. Добре, втори опит. Дано е по-успешен. Този път се опитам да отскоча, не знам защо съм насрах толкова много. Не мога да се къмитна да го направя. Още като скоча усещам как искам да се извъртя, да виждам земята. Втори опит също толкова жалък. Трети опит, абсолютно също нещо. Много добре. А като го гледах в интернет колко лесно изглеждаш, мачка, това беше много по-добро от предното. Are you sure about that? Не чак толкова. Не знам защо се изпадам на тая ръка. Почна ме дразни, че сега почна на другата да падам. Одеве това, което го казах за увереността, че мисля, че бързо ще се науча.
По-добре, по-добре. Малко повече метнах. На място се опитам да правя кълбо, въобще никаква височина не правя. What the fuck? Има някаква супер странната птица. Всъщност странната птица се оказа някаква чайка, която явно е тежко аварирала. Не знаем защо идва към мен. Да си поговорим малко. Можем да е съвети за как да направя повече височина при скачането. Всичко е в главата. Шибаното задно салто ще да се сипе. Малко почивка. Да преосмисля живота си и това, какво съм си мислил, че съм способен да направя и това, какво всъщност мога да направя. Ето, шак се прави, сега ще го направя шибаното задно салто. Ще го смажа. Ето го и стативчето, между другото, което купих за, мисля, че 8 лева ли беше, от Истанбул. Добре, брат ми дойде за морална подкрепа. Да прецени колко точно съм зле, да ми даде наставления. Ще е мастера на задните салта. Аз през живота си не съм правил задно. И аз не бях, не че още съм де, ама виж, скачам те тук и се приземявам пак тук. Скачам, на същото място се приземявам, само че това са ми така се приземявам с колене. Направо, първия път като го направих, мислех си, че ще направя нещо, що годе е смислено, нали? Скачам и си паднах така на рамото и ми изпука гърба и викам, what the fuck, бе? Това правя от 10 лет съм направя. Това е много силно. Майко, някак си втората половина много бързо се случва и докато си до половината, още без да си го завъртял, викам, всеки път изглежда, че си падаш. Няма, бе. Наврат. Аз ги завършвам, обаче много ниско, не мога да наберам височината, да завъртя. До когато го науча? Не, бе, ми трябва сигурно още един час, да се мъча, да не се контузия. И трябва да го стъпвам поне, да не баш на колене, ами някак си да съм на крака. Няма 6 лет, ще го науча шибаното задно салто, брат. Как стана това, бе? Чуват ли си? Бах има някъде. Абсолютна машина. Сега това, ако мога да го направя веднъж на трева, ще бъде mind-blowing. Искаш да пробваш ни по два пъти подред, дали ще мога да стъпя според тебе? Не знам. Как мислиш? Не знам как... Възможно е пак да го направиш сега, ама... Чай ми на тия хора, че ще ма фани и ще да треса. После отколкото мислех. Не, то камерата даже не може да види. Да, така е добре. Тук беше на привичката. Ти беше добро, човек. Виждам го вика. Добре, брат ми се заминава. Заминаха си всички други хора тук на плажа. Трябва само да го стъпя
още няколко пъти, за да мога да събера кораж и да го степя и на трева. С всяко едно ново умение е така. Първоначално, като почна да се уча да плувам, сигурно изплювах половината басейна на тренировка. След около половин година вече си плувах нормално. След година и половина направих триатлона Лъско сърце, 3 км в открити води, така че всичко е постоянство. Ей, това се иска. Ей, това се иска, бе. Два часа вече се упражнявам. Дълга сесия се получи, честно казвам. Очаквах, че до сега вече мога да го стъпвам. За сега съм го стъпал без да се подпирам на ръце, може би 4 пъти. Така че ще продължавам. Ще продължа най-вероятно още половин час. Спирам камерата за момента. И ще трябва след ден-два да продължаваме. Няма как. Трябва да се научи шибаното задно салто. Нов ден. Минаха няколко дни от последната сесия салта. Имах зверската мускулна треска. Може би направих над 30 салта предния път. На корема, на краката, въобще на врата. Целия бях схванат няколко дни. Сега вече се чувствам добре и се надявам днес да успея да го стъпя няколко пъти на пясъка отново. Пак съм на същото място. Да успея да го стъпя няколко пъти на пясъка и след това се местя на трева. Сега нищо не съм правил до сега. Сега скачам за първи път буквално. Това не може да бъде сериозно. Просто трябва да отскоча нагоре. Тя инерцията си върши работа. Просто трябва да се довери на това, че се приземя на крака. Мачка е. Добре, сега ако мога да повторим абсолютно същото нещо, ще бъде перфектно. Две от две. Две от две почвам да му хващам цаката. Това е. Да видим дали ще има 3 от 3. Три от 3. Добре. Добре, 3 от 3. Дигаме нивото. Сега ще пробвам да го правя на твърдия пясък. Добре. А там между другото зад мен се разиграва някаква много сериозна драма между майка и дъщеря, но няма се плаща, се разберат. Ако го стъпя още един път тук на твърдото, направо отивам на трева, би трябвало да е абсолютно същото. По-чисто от това няма на къде да се насочваме към тревата. И че вече съм в морската. Това е място, което си избрах. Трева, силно казано, доста е рядка. Но това е мястото да се захващаме едно салто. И това е. Добре, е момента на истината. Първо салто с обувки и първо салто на трева. Няма място за грешки.
Не се брои. Сложих си ръката, защото се насрах пак във въздуха. Тъй, че още едно. Между другото, всеки път като пробвам да направя салто, тук супер силно се усеща и след 2-3 почва вече да боли. Не знам дали е само на мен. Ако някой друг е правил салта и го боли тук, нека напиши в коментарите. Да знам поне, че не съм само аз. Така, още един опит, този път без ръка. Това е. Какво става тук, бе? Бах ти силната болка в корема, обаче няма значение. Няма значение, защото го направихме. Горе-долу 3 часа прекарах в салта и след 3 часа успешно стъпано на трева. Това е силата на постоянство и когато човек не се отказва, придобива и най-малумните умения, като прави на задна салта. Честно казано, супер много ми хареса да се предизвикам по този начин, да си излезна от комфортната зона. Точно затова и създадах този канал, да пробвам такива неща и да ги споделям с вас. Надявах се, че по този начин ще го мотивирам. Това беше всичко за това видео. Ако ви е харесало, моля, харесайте го, абонирайте се за канала и чао, до нови срещи!